Време за живот. Предстои рубриката Екстремисти. Естествено казах и, че очаквам едни много млади хора, симпатични и определено смели хора. Кои са те? Крикор Сренц. Здравейте. Чудесно за изговаряне име. Станимир Христев. Здравейте. И Катерина Петрова. Здравейте. Това са хора, които са участвали в експедицията Ледено езеро. Това се случва на 28 и 29-30 август. Давам възможността на вас вие да обясните за какво става дума. Аз съм прочела, знам за какво става дума и затова сме ви поканили. Ами ако мога с няколко думи да обясня точно от къде започна всичко. Първо искам да спомена името на един човек, който тази вечер не можа да дойде тук, не успя. Казва се Ирен Запрянов. Всъщност идеята за тази експедиция беше предложена от него. Той е основен участник и в нейната организация и ръководство. Заедно с него имахме основната инициатива за реализирането й. Целта беше да направим експедиция до място, което до момента не е обследвано от водолази. Като избрахме Леденото езеро, тъй като това е дестинация доста трудна за преход с екипировка, тъй като нашата екипировка е доста обемна и тежи като килограми. Освен това, другата причина, която ни заведе всъщност до Леденото езеро, бе, че то е на доста висока, на доста голяма надморска височина, едно от най-високите езера на Балканите, на над 2700 метра. И просто решихме, че това ще бъде нашата дестинация. Като оттам нататък вече доста други хора се включиха в самата организация. Искам тук да благодаря и на хората, наши колеги от пещерен клуб Пълдин, които основно ни помогнаха с екипировката и прехода. Те също са водолази от тази година. Това е накратко. Целта всъщност, да поясня, беше взимането на проби от различни дълбочини на самото езеро и предоставянето им за изследване в Българска академия на науките. Това, доколкото знам, е едно от най-студените езера. През по-голямата част от годината е покрито с лед. Да, точно. Страшничко ще изглежда, честно ви казвам. Аз сега, вие сте хора, които се занимавате така или иначе с това. За вас това е предизвикателство. Обаче знам, че си е опасно по принцип гмуркане на места, които са с много ниски температури. Сърце, схващане на крайници и така нататък. Правихте ли предварителна подготовка? Вие верно, че сте много млади хора. Ето, Станимира е едва на 17 или каза, че ще станеш на 17? В събота ще имаш. В събота ще станеш на 17 години. Но въпреки това на мен ми звучи опасно. Опасна ли беше тази експедиция, която вие направихте в Леденото езеро? Както всеки екстремен спорт, така и нашия спорт е свързан с известни рискове. Разбира се, рисковете трябва да бъдат предварително премерени и съответно да бъдат обмислени различните варианти за избягване на определени рискови ситуации. Подготовката на експедицията беше продължена на няколко месеца и именно това време ни даде възможност да направим такова планиране на нещата, което да осигури максимална безопасност на участниците в нея. Да, наистина, вярно е. Спускането в студена вода крие доста рискове, но мога да кажа, че хората, които участвахме в експедицията и по-точно тези, които бяхме във водата, имаме опит в водоеми с ниска температура и на практика бяхме предварително подготвени с оглед на екипировка и физическа подготовка. Напълно бяхме подготвени за такава експедиция. Катерина, ти си една от малкото дами. Да. Колко момичета сте? 4 момичета бяхме. Да. За нас беше много интересно, по-скоро като екскурзия. Обаче ние взехме... Ние допринесахме също там с присъствието си най-малкото и снимковия материал, който направихме.
И може би моралната подкрепа. Морална подкрепа за кого? За тях? За всички. Чакахме ги отвънка, помагахме с влизане, излизане, обличане на екипировката. Да, също носихме техния багаж, понеже в тяхните раници основно бяха бутилките и водолазната екипировка, която е много тежка, и така че тяхните дрехи бяха в нашите раници. Така че ние помогнахме. Ти от колко време се занимаваш с... Аз съм съвсем отскоро в този спорт. Това лято за първи път се гмурнах. Къде? Изкарах курса ми в Царево, там се провеждат курсовете. Обаче много се запалих, а понеже по принцип много си обичам планината и комбинацията между гмуркане и планина много ми хареса и затова реших да се включа.